Лиляна е довела своя внук Емо в Новата гора на София с важна задача – да му даде добър пример и заедно да посадят дърво. Някой ден ще разказва на децата си, ще ги води тук и ще казва: аз участвах в посаждането на тази гора. От някакви дървета се засаждат и плодове. Проектът Новата гора на София започва през 2017 година. За изминалите 5 залесителни сезона са посадени над 80 000 акации. Остават още 21 500, които очакваме сега през този сезон заедно с софиянци да засадим на 43 декара. Фиданките, инструментите и ръкавиците са от Столична община, а работата и ентусиазма от доброволците. Това е много хубава инициатива и се заслужава колкото повече успеем да посадим дървчета, толкова по-хубав ни става въздуха и всичко. Аз смятам времето за спечелено в съботния ден тук не е изгубено. Младото поколение трябва да се запознае с природата и да бъде съпричастно с всичките инициативи, които града и общината поемат в развитието на бъдещето. И канал 3 се включва в инициативата. Една от 21 500 фиданки беше засадена от наш екип. За всички ентусиасти, които искат да стигнат до Новата гора на София, всяка събота и неделя през ноември ще се движи специален автобус с начална спирка метростанция Вардар.